Приятели, днес ще говорим малко за футбол и за спорта, така че на гости ми е Иво Райчев и Ники Александров. На същото време ще готвим и пикантни кюфтета с соса от кориандър. Така че първо всичко имам нужда от малко лимони. На същото време бързо да вземем малко лайм. Така да ги вземаме тук нашите лаймчета. Имаме да вземем също малко от нашия джинджин фил. Дано да не се подиграва с мой език нашите гости. И сега, приятели, трябва да вземаме същото тук малко, да видим. Да, разбира се, че трябва да вземем малко кориандър. Това много е важно, листа от кориандър. Аз, между друго, трябва да е тук нашия кориандър. Ето го. Супер. Имаме да вземем също глава лук и чесън. Така че чесън ето го. На същото време малко лук, стария лук. И на същото време сега да търсим и още чушките. Приятели, имам нужда от чили. Супер! Значи червени, зелени чили чушки, леко пикантни, разбира се. И да видим сега друго, кой имам нужда от тук. Червени имаме, зелени ги имаме, джинджифили имаме. Супер! Отиваме да търсим и другата работа. Ако виждате как се върнем назад, защо кога правя така, не означава, че забравя нещо важно. Разбира се, това е листата от прязната мента. Тук сме да вземем малко кисело мляко. Ето го. На същото време имам нужда от малко свинска кайма, приятели. Имаме нужда от малко кафява захар, така че да вземем малко кафява захар. И на същото време трябва да вземем малко галета. И накрая малко пудра захар. Така че да видим всичко. Ако имаме да вземем още нещо, люта къри паста. Имам нужда да вземем последните нещата. Една кубова люта къри паста. Ето го. И накрая имам да вземем малко кимион. Кимион Милян е тук. Така че бързо да се прибираме пред нашите две приятели, колеги Иво Райчев и на същото време нашия приятел Ники Александров. Бързо да се прибираме в кухнята и се видим след много малко. Приятели, днес е много специален понеделник, защото в кухнята ще влезе хората, които обикновено стоят само пред банята. На гости са нами Николай Александров и Иво Райчев. Заедно с тях ще направим пикантни кюфтета с сос от кориандър. За един футбол отбор най-важните са играчите, а за добрата манджа най-важните са продукти. Затова записате внимателно. Необходимите са 450 грама свинска кайма. Нашата кайма е тука. Кайма, как си? Днеска ще си нападател, да знаеш. Не, аз съм на защита. Вратар ли? Ще те засмази, ако ще си вратар, да знаеш. Тук също има нужда от 2 чайни ложички люта къри паста, 3 супени ложички галета, също на малката глава лука, 2 супени ложички сок от лайм, 2 супени ложички листа от кориандър, една червена чили чушката, също 2 супени ложички кафява захар, зехтин, морския сол, черен пипер и кисело мляко за сервиране. Същото, ако случайно нямате морски сол, може обикновен сол, като го правим ние. Ако имате по-морски, е още по-добре. За соса ви трябва 250 грама листа от кориандър, 4 зелени чили чушки, 2 супени ложички настърган корен от джинджин фил, също 4 скритки чесън, 2 чайни ложички пудра захар, 3 супени ложички листа от мента, кимион, лимонова сока. А сега да посрещаме в кухнята Николай Александров и Иво Райчев.
Как сме? Здрасти, Радвам се. Чао, come stai? Плажен италиански. Плажен италиански. Първо всичко да видите как ви приготви кухнята. Ние видяхме отзад, че имаш така едни фанелки. Викаме да не влизаме с... Фен не са, То знаеш ли от кой? Той е Акваро, италианец е. Джузепе. Много добър играч, много боксер. Той обаче не е вътре, вънка в стадиона прави бой с Тибони. Ама Джузепе ли? Джузепе Бергоми? Не, старите времена. Ето, аз ти нося това. Железният, легендата, Георги Иванов, Голдро. Той така играе. Виж как ме обяви преди малко, Лео. Иво Райчев, нали като в NBA. Значи, това е като цвета на сквадра Адзура, Италия, синьо. Аз много те благодаря, обаче не, че съм посипатил, но моите отбор, ето ги тук, гледай Къде ги. са твоите отбор? Ето ги. Даже Мирчев, той е българин, който играе в Анкуна. Кой на Владислав Мирчев? Да, брат, знаеш ли го? Много поздрав на Мирчев, така че и двете ми харесва. За сквадра Адзура, за Анкуна, това ще ги оставяме тук, разбира се. Те много го закъсаха. Абе, как са го закъсали, виж бе? Те са в Г, Серия Д, B, бе, серия B, серия C, Чи. Уно. Те вече са 9. Добре, да не ме боли сърцето да говорим за Анкона, говорим за храната и за вас. В същото време аз, разбира се, трябва да готвя, защото зрители трябва да знае какво ще готвим. Ние ще ти пречиме. Тук ще ме помагате ли? Ще ти се пречкаме. Така, ще ме помагате ли? Въпросът е така. Защото има някои неща, които може да ви дава да направи, разбира се. Така. Може да изядеме накрая. Той повече консумира, повече еде. Манджаре, така. Значи, първо всичко ще трябва да нарязваме лайм, защото първо трябваме малко сокчето от лайм. Между другото, ви знаете, че аз, кога влезе в България, почвам да играя в един отбор в Бургас. Казва се Порт Бургас. Порт Бургас? Знам го Порт Бургас. Той има и хамбъл там, Порт Бургас. В момента са на нивото на Анкона, горе-долу, в една дивизия игра. А има ли още? Горе-долу, да. Това си има един отбор, който се казва отбор на сърцето, кой правиме благотворителни нещата, като примерно отиваме да играе срещу някой отбора в общината. Примерно бяхме предната година във Варна, тази годината пак ще имаме Варна, Бургас, даже Димитър Рачков играе с нас. Национално турне правите. Всички приятели. И играеме просто за благотворително, така че тази година да сме в фундация на Димитър. И отиваме, даже ще имаме среща срещу него. Ами може да ни поканите. Аз съм добър футболист. Така ли? Да. Ама титуляр ли върват? Като Бергоме съм. Титулар ще играе, вървато. Той ще трябва да играе, освен ако не е изморено. Надявам се да не е изморено. Сега виждате ли друго какво направим? Значи как нарязваме, виж, много интересно как нарязваме сега люк. Гледай, първо в страдата. Аз ви научи някои нещата, защото не е само футбол. Добре наточен нож, добре. Да, трябва да има добре научен, така. И след това ще го направим тънки. Как искаме ние. Ако случайно нямате тънко нож, така да е доста къска, остров така, може спокойно да ги направите по другия начин. Това означава така. Така. Кой готви от двете? Готвите и вкъщи вие или не? Аз готвя. Не знам, той Ники много него повече яде. Яде. Яйца ли? Аз сирени по-шопски правя. Така ли? Това ми е специалитет. И бърза ювка за 2 дни. Добре, кажете ми За 2 дни правя бърза ювка. Кога ще ме поканите в... Когато кажеш, ама трябва преди това хубаво да си... Аз много обичам пред банята, когато свърши турнето с отбора на Бербато. Сквадра де Куор или как се казва? Не да свърши европейското, то сега почна преди няколко дни европейското. Тук Италия докъде ще стигне? Не си оптимист. Мога да ти кажа нещо? Кой е треньор на Италия? Не, остави Пранделия. Аз не искам да Чезаре. Да, обаче нямаме факта за футбола тази годината леко го бойкотираме факта, кой стана сърди кучета. Против бях и до сега не гледам един матч, да ви кажа честно. Тази година съм против, обаче искам Италия да пристига на първото място. То всеки италиан иска да пристига на първото място. А те италианците, те са такива пестеливи хора, много не се напрягат. Чак когато стане решителната среща, тогава скачат. Ама ти така ли сме? Ами да. Значи аз няма да го бойкотирам, ще го гледам сега. Не, между другото иска да кажа, че нашите... Нещо искате да направи, да видим как е... Ами нещо да посолим, нещо подправим. Примерно ти такова. Една чистица на режим. Малко такова. Това е магданос. Не, това е кориандър, спокойно. Ма става също. Така ми заприлича на магданос. Не, то прилича се много. Танчишка сега какво да прави?
леки парченца, само да не се нарязат, да не съм аз виновен. Така, чакай сега, този кориандър, как да го нарежем? Пак също на много тънко. Тънко, ма трябва да се намокри първо. В гореща вода. Не може се. Ето как. Гореща вода. Гореща вода. Го правим. Ето. Хоп. Добре, ще се занимава за футбол. Да не си пред банята, това гореща вода. За малко ще се порежем с този нож. Леко. Бързам, той само една чуш ще има. Пък аз тук кориандъра. Аз сега ще го направя леко по-тънко. Ето го по-тънко още. Мога така. По-тънко. Внимателно сега да не се нарязате. Така. Кажете как върви предаване, харесва и да сте там, какво е идеята. Нарочно аз почвам да ви кажа, дай да ме покане там, аз на телефона се обади, Ами най-рано август. Ако станат Италия европейски шампиони, ето сега го обявяваме в края на месеца, идваш пред банята да коментирам. Да, да не стане да чакате да е постигането на такова, нали? Поне до четвърти на финал. Ето така как съм го сега, наситили пак да обясня какво имаме. Това трябва да го направя на ръка. Значи, първо всичко да сложиме. Кайма, имаме люка, имаме чушки, наряза се, нали? Наряза се. Леко, това много е хубаво така. И същото кориандър да сложим. Аптечка под ръка за гостите, аптечка има, за всеки случай. Лайм. Сок от лайм, ние вече го имаме тук, защо прави така? Защо съм малко така да се притеснявам за вас. Каква беше рецепта? Кюфте? Кюфте, това е люти кюфтета, пикантни кюфтенца. Това ги правим за... Днес, какво сме? 11 юни, понеделник, нали? Да. Но не за предбанята. Ай, след 2 дни ще ги нагостим премиера. Той има рожден ден тогава за премиера. Добре. Тогава да не са много лютички. Да стане хубава, приятен ще ги. Той люти с твоето честно. Нали знаеш, ще сложи тази чушката да остане. Така, това е от кубово къри, паста къри. Познавате ли? Да стане малко по-такова, по-ориенталско, нали? Галета, да стане... Нещо италианско не измисли, ами ориенталско. Ориенталско, защото винаги скучно е да правим, винаги същата работа италианските. Нещо от твоя район на Анкона там. Морето. Морето, да, Адриатика. Нали, Анкона е такова. От гръцки идва. Лакът, нали? Подготвя се. Научила преди да. Вчера не знаеше нищо. Подготвя се. Гледаш ли предаването ли? Гледам как е. Аз се уча, този район го изучавам. Там е развит хандбал. Хандбал е развит там много, нали? Сега, сол, черен пипер. Да знаете, че има вътре люта чуска, така че стане леко чили. По-малко сол, че премиера може да има високо кръвно. По-малко сол. Сега, аз обичам, като готвя, обичам да пия нещо, да пивам, пък то няма нищо. Тук сутринта рано. Рано, то не се не казано за виж как, сложиме галета, виж колко интересно сега. Сложиме даже и захар. Кой е кафяват захар? Малко е странно. Много странно. Обаче ще го пробваш ли и видиш как стане интересно? Ама сурово. Може пък накрая, като изядеш това едно лимончело да черпи. Да прокара така малко. Кориандър е вътре, така че имаме вече всичко. Така вече имаме готови нашето хубаво кюфтенце. Това много бързо стана. Ако има нещо за миене, чини и така, додайте. Аз съм работил на първо корито. На първо корито съм още. Като студент работих на първо корито.